Здравейте, пичи, добре дошли в Mount & Blade, играта, която разбива нашите сърца. Със всеки изминал епизод все повече и повече. Миналия път изгубихме Ривашек град, който беше толкова трудно да превземем. Естествено, рекапчера няма да бъде труден, но явно се оказва, че не сме оставили достатъчно гарнизон. Малко поувеличихме компанията си. Морала ни е отличен, парите, които получаваме са отлични и се насочваме към Икамур, последният град на хиргитите, Ахмарет А. Кой си позволява такова своя воля? Я бързо. Я бързо до Ахмарет. Бързо до Ахмарет. Бързо до Ахмарет. Момент само да апгрейдим всички тези войски, пичи. Как сте ми на 24-часовия стрим? Това е първи епизод, който снимам след 24-часовия стрим. Т.е. не съм играл играта от доста време и знам, че много ми се играе. О, имаме мърсна рекавери. Да, момент само. Къде ми мърсна рекаверито? Аха, ето тук. При сватските рицари. Искам да е отгоре. Много, много добре си поиграхме на 24-часовия стрим. Не успях да стримвам Mount & Blade, въпреки че... А ако искате, кажете ми в коментарите. Искате ли да превземем някаква част от картата на стрим или държите да ги гледате като клипчета? Защото аз честно казвам... Оу, я да видим сега какво ни... Оху, колко много села... Вижте, всичко това са села, които ни плащат данъци. Даже видях някаква крупна сума, 7000, 5000, да. Добре, плащат данъци, още 270 000 парички. И тук имаме някакво емирче. Ето, мисля, че трябва да му набукаме шушона. Айде. А, така. И сега ще го пръснем, защото няма какво да го правим. Имаме тази нова супер яка братва. Съвсем бях забравил, че я имам. И сега съм хайпнат, че мога да играя с нея. Та братва наистина мега яка. Адски много ме кефи. И освен ако не се набия по някакъв глупав начин, съм безсмъртен с нея, защото вижте колко е дълга братва. О, не! Освен ако не се набия по някакъв начин, съм безсмъртен с нея през ли 2014-та. През ли направи точно това? Ще можем ли сега да спечелим битката? Да, естествено, че ще може да спечелим битката. Даже най-вероятно аз ще бъда единствената жертва от тази битка, но... 84 кауч ланс демидж. Между другото, не знаех, че се ранит мамлюците разполагат с тези оръжия. С тези лансове. До сега винаги съм мислял, че са само боздогани. Но какво да се прави? Можем да погледаме кланницата, докато... аз се респауна или... Не знам, като цяло. Това е единствения начин да ми стане нещо с тези брони е кауч ланс демидж. Това са, примерно... 320 кауч ланс демидж беше. 334 всъщност, защото аз правим само една четвърта демиджа. И това е хубавото според мен на играта, че когато ми пише, че поем 0 демидж, аз наистина поем 0 демидж. Мисъл, без значение на какво дификълти съм, винаги поем 0 демидж. Но кауч ланс демиджа, като ме удари за 80, реалният демидж, който ми е направен е... Това по 4. Иначе 90% от демиджите, които поем са 0. Трябва примерно някой да ме оцели с винт в главата или да се случи нещо кардинално, за да поема демидж. Те дезертират, какво да се прави. Сега въпросът е, че ние набиваме само половината от тях. И другата половина от войската ще трябва да я бием на следващия рунд. Аз не мога да пусна войските си, така че ще напуснем и ще ги догоним отново. А преди сме виждали, че това е доста добра стратегия. Това е причината и да имаме first aid на всичките си човечета. Ама дайте свърши битката първо. За добро или зло, положението вече е такова, че битката приключи. Ние естествено сме ранени. А, не, може да чаржнем. О, first aid skill е толкова добър. Погледнете, поех couch lance damage и сега съм почти на пълна кръв отново. Само за да мога да поема пак couch lance damage. Но това е всичко, което има значение да спечелим битката. Надявам се най-накрая да взема kill. Иначе това ще бъде първата ми битка без kill някога. Много, много могъщо е положението в момента. Дали ще успеем да посечем мамлюците? Верно имат копия мамлюците. О, 140 демидж, 52 към коня. Направих само 28 демидж. Как? Как е възможно това да се случи? Вижте колко е дълго това оръжие. От колко далеч ги хващам. И как прави демиджа? Разсича ги като мъсълце. Ги разплёква. Много, много силни. Много, много силни. Много демиджи, много нещо, много работи. Много трупове, коне, дезертьори, я да видим то, ще му направим ли супер снайп. Ама на него не на нашите. Много е трудно да го оцеля там.
Ой, ой, оцелих една кавалерия. По-добре да спра. Битката е спечелена, всичко е ясно, затворникът го няма, но Ахмарет трябва да бъде освободен от този, от тази грозна обсада. Аз дори не знам кой го е, кой го обсадил. Оу. Ей, ако успея да ги хвана, ще е толкова добре. Но веднага почнаха да бягат. Гоним естествено по-голямата войска. Тя е по... А! Те се набиха! Това е чудесно! Това означава, че ще можем да събием 350 срещу 430. Една голяма, достойна битка. Сарените. Хич, ама хич не ме харесват. Аз няма естествено да ви карам да гледаме тази битка. Ще видим само жертвите накрая и съответно 80-те демидж, които ще поемат от Couch Twans Damage, когато ги поема от Couch Twans Damage. Първата битка е спечелена. Имаме само една жертва, Матилда. Вече имаме превес числов. Виждаме враговете си отдалеко, което означава, че ще ги стреляме отдалеко. Дали ще успеем да оцелим нещо. Зависи само от шанса и от това колко ще ни върже. Може да оцелим без проблем някой кон, но доста често целя коне. За сметка на техните водачи, ето ги 68 към коня. Много е трудно, когато се пазят същите. Буквално трябва да имаме късмет, за да направим какъвто и да е фраг. От такова разстояние, аз не погледнах, то май не изписваше от дификълтито на коня колко е. Но пак беше със сигурност голямо, голямо шот дификълти. Оу, как го боднахме това. Тази брадва е уникална. Тази брадва е най-якото оръжие, което съм имал някой в Mountain Blade. Много е странно как разработчиците на играта са успели да я направят така, че всяко оръжие да се чувства по различен начин. Реално оръжията не са толкова различни, обаче тяхната големина, скоростта им ги правят уникални наистина. Хитбоксовете включително, брадвата оцелва само с ръба на пръчката си, докато големите мечове оцелват с цялото оръжие. Много е интересно това. И наистина смятам, че гейм девелоперите са го направили по прекрасен начин. Я да видим сега тук ще успеем ли да ги натепаме саранидите. Ето вижте колко далеч трябва да замахне. Има почти безкрайен рейндж това оръжие. Тя те естествено някакво направят, обаче. Сигурен съм, че след тази битка саранитските мистерци ще започнат да дезертират. Ла-ла-ла. Мамлюка беше помлян. Битката е спечелена, да видим ще имаме ли затворници. Отговорът е не. Тази битка беше доста безполезна за нас, защото на всичкото отгоре предполагам, че саранитските ни войски сега ще бъдат изключително тъжни. Не са чак толкова тъжни, колкото очаквах да бъдат, което е хубаво, защото сега може вече да се фокусираме върху градовете, които наистина много искаме да превземем. Начало си Камур. Само че... Да, ето този път минахме отсам. Апгрейдваме войските и имаме бая сътворници. Ние всъщност аз не се бях замислил да направим родошките работи. Да направим всичко, което трябва да бъде направено. Имаме Мастър Арчери, доста от тях. Ще е добре да се напреч от тези Мастър Арча и Роба Крозвел мените. Всъщност имаме бати добрата войска. Имаме... А! Не мога да повярвам. Този големи е толкова ценен. Да го догоня. 2-1. 2-5. Чакайте, що е по-бърз от мен? Заради гората. Нищо, ще го пръсна, пичуй. Това е може би на... Ей, той па ми е. А това е Бруано Ян. Я да видим. Не мога да го... Трябва да е по-добър. Ама чак... Не. Трябва да се бием с него. И да го хванем Бруано Ян. Бием се с него, няма проблем. Е, това се казва разгром над Бруано Ян. Битката е спечелена. И Бруано Ян успя да се измъкне отново. За пореден път ми се измъква той. Ама не мога, искам да спра да се бия. Постоянно ми се налага да се бия тук срещу лошите место, просто ми дадат да нападна и Камур. Който, а всъщност и Камур в момента е под контрола на... Аз това забелязвам, под контрола на вегирите. Тоест, би трябвало да не е супер тегъв за превземане, защото... Мисля, би трябвало да има около 200 гарнизон, бих предположил. Не повече от 200. Мисля, че това е лимита ветеран крозвомен. Те е трейнт крозвомен, ветеран крозвомен, ама заслужават си шарпшутери. Така да видим и Камур. С
какво разполага? Някакви дезерт теории. Има много степни бандити. И ето го Икамур. 200 гарнизон, точно така. 50 затворника, за които аз горе-долу би трябвало да имам място. Би трябвало да е супер лесен за превземане. Правим го, готвим стълбите. Изчакваме известно време, там стане някаква битка. Побеждаме войните си. Изправяме ги пред стените. И започват да стрелят. Ние също започваме да стреляме. Знаем срещу вегирите. Начина да превземем замъка е като просто ги стреляме и не се качваме по стените, защото качим ли се по стените, започват да стават много лоши неща. Казваме на всички да застанат на едно удобно за тях място. Качим ли се по стените, без добре-добре да сме избили всичките им стрелци, ще имаме много-много тежък сийдж, който не е задължително да изкараме успешно за нас. И трябва да пазим самите себе си доста. Вегир гардовете не са чак толкова силни, но вегирските стрелци, които бранят вегир гардовете от различни агли, са много люти. И от такава гледна точка трябва много да внимаваме с вегирите. Специално при обсади, иначе на полето просто всичко. На полето съм забелязал, всичко е рофъл стомп. Но когато моите войни си нямат конете, положението не е толкова велико. О, обаче тук хубавото на вегирите е, че много от тях нямат щитове и винаги можем да застанем така и да прехвърлим 170-те си стрели в 170 кила без никакъв проблем, защото и на тях са им крапи щитовете. Можем да ги целим през щитовете, директно да ги съсипваме. Не всички ден, но понякога, под определен ъгъл, вегирите умират през щитовете. Ще ви остава без коментар за известно време да се насладите на обсадата. Велики моменти. Велики моменти наистина. Стига толкова. Както гледам, обсадата върви към своя край и може би има само още няколко стрелеца, които ще се опитят да успорят факта, че Кудан е мой, не Кудан. Кой беше този град? Икамур. Икамур е мой. Ние спечелихме само 6 ранени, 203 убити. И да видим какво тук може да преведем. Тайга бандитите стават на вегирски стрелци. Ще ги вземем. Садите някак да ги изпуснат, тъй като те винаги са били супер добре. Мърсен рекрос момента. Жените. Степните бандити ги изпускаме. Не ни трябва. Караван мастера също не ни трябва. Него не може да го... ние тъма ни се напълнихме. Супер. Така да бъде. Расти вегир. Уорхелмет. Трябва ни храна. Я сега да видим. Искаме да запазим за нас и Камур. Искаме да погледнем какво се случва с маркетплейса, дали има храна, дали има стабилно мулане. Това месо колко добре идва. Зърно. Плащаме винаги с бартер, тъй като на нас ни е под нивото да плащаме без бартер. Разбирате ли? Трябва да има бартер, иначе не сме си направили трампата като хората. Това е положението сега. Искам да видя първо гарнизона, да оставим ветеран кросбоумен, имаме шарпшутери малко тук. 3-4 шарпшутера, ще оставим 100 мърсенери кавалери, понеже знам, че мърсенери кавалерито е най-добрия гарнизон, който можем да оставим принципно насякъде. Както видяхме преди няколко епизода срещу нашата собствена войска. Но аз съм сигурен, че в момента, в който вече превземем всички градове, на войските ще им бъде почти невъзможно да обсаждат градове и да представляват реална заплаха за тях. Така че от така гледна точка не бих се притеснявал също така. Искам да вляза в таверната да видя каква войска мога да си наема. Това са Hired Blade-ове. Още по-добре, Mercenary Swordsmen. Казвам още по-добре, защото са повече за по-малко пари и се апгрейдват на първия ден. Така че следващото място, което посетим, ще бъде заселено от тези Hired Blade-ове, което е Кудан. Предпоследния град, който ни остава. Около Кудан, да, има мост точно пред Кудан. Да, всичко отгоре. Сега ще се апгрейднем. Момент. Midnight.
Ето го експириенса. И хардбедовете излизат блок по 80 на парчето отгоре. Имаме хънтърски, имаме мърсенери, хорсмени. Имаме всичко, което някога бихме могли да поискаме от цялата работа. Наистина много, много добре. Кодан, ето тук обсадата ще бъде люта. Тук обсадата ще е голяма. И поради точно тази причина аз не дадах никой от своите... Искам хардбедовете надгоре. Не дадах никой от своите стрелци на миналото място, защото знам, че ще ми трябват. Обсаждаме Кодан. Подготвяме стълбите, за да нападнем стените. И нападаме по изгръв слънце. Точно по изгръв слънце сме. И започваме да стреляме. 350 бройки ще трябва да елиминираме. Подобно на миналия път, просто ще изчакаме моите стрелци да си свършат работата. Ние самите ще убием каквото може да бъде убито. След което ще вземем това, което ни се полага. Между другото имаше супер много затворници, които няма да мога да измъкна, но винаги можем да направим някаква размяна за вегирските рекрути, защото вегирските рекрути, въпреки че стават на добри стрелци, не са много лоялни, заради това, че в момента водим война предимно срещу вегирите и могат да започнат да дезертират, което определено не бих искал да се случи, тъй като вегирските войници са доста слаби. Дори стрелците им, виждате, стрелците им, които трябва да слушкам, най-великата единица на света, която може да стреля на разстояние, всъщност са хипер безполезни. Това е много тъжно. 44 бройки за 0 време. Продължаваме атаката. Няма да се връщаме назад. А за ще се видим, когато Кудан стане 21-я град, който Лейди Красена притежава. Обърках се, мислех, че нямат повече войници, а то се каза, че в момента, в който стъпих горе, всичко това е избито от мен долу, ме чакат стрелци, имаше рррррр. Така че сега нападаме каквото... нападаме с каквото можем и... живо-здраво. Можем да се насладим на момента, в който техните стрелци най-накрая са настигнати от нашите войски и техните стрелци вече са неспособни да се защитят и биват изклани до крак от оцелелите от моите войски, които са общо 112 на брой, от които 88 също са стрелци, но битката е спечелена. Сега най-вероятно просто ще трябва да се сбием в града. Точно така. И забравили сте щитовете вкъщи, което означава, че трябва да съм бърз, за да мога да взема фраговете преди моите хора да си ги отмъкнали. А той има и отзад фрагове. Ай, погледнете те как ги се сипаха моите, бе. Как могат да са толкова слаби? Моите сериозни ли са? Сериозно. Полеарм. О, вижте, така се едно се бие с полеарм. Това е много яко. Полеарм. Полеарм. Защото е... пол. Защото е... пилон. О, гледайте с всяка... Какво се случва тук, бе? С всяка атака правя супер много демидж. Хи-хи-хи, как ги помилям. Не! Не ме убивай! Не ме убивай! Не ме убивай! Ух! Тук сега едно съм на UHC на половин сърце. Гордо така се чувствах. Спечелихме битката, спечелихме! Кудан! И можем да си вземем жените. Дайте вие ми има ли жени. Както гледам, жените плюс мен от Армсове, плюс сватските войски е най-доброто, което можем да измъкнем. Скърм 6, нещо тук е шарфшутъра. Кросбол мена винаги, мърсна ресурс мена мях. Скърмишерите ги да. Има още 3 футмените винаги. Така, готови сме с Кудан. Много сме добре като цяло с нещата, което е супер. Запазваме града, тъй като знаете всички градове отиват за нас. Даваме Hired Blade-овете да бранят града, тези вегира крутата стават там. Футмени, Camp Follower, Сладия. Футмен винаги, защото след това ще получите бонус експириенса. Те стават на шарпшутъри, така че войската ни започва да изглежда много, много, много страшно. Отиваме в таверната, където ще се здобием с допълнителни войски. Мърсна ресурс, мени отново. Можем да дадем още 30 бройки за гарнизон. Изненадващо, наемната ни кавалерия е точно толкова. И ако се върнем в таверната, може да вземем тези 122 господа, които ще ми служат вярно.
Отлично. Прехвърляме ги. Нагоре, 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 нагоре. Където са даже при свадия найтовете. И отиваме да си превземем Ривашек за последно. И това ще бъде последния град, който не е български. Виждате, териториите на България са разгърнати на цялата карта. Оригиналната част от България си е неприкосновена, само това замъче остава в нордите, но общо взето, затворим ли тези замъци, вече света ще бъде наш, България е света. И съм сигурен, че в Ривашек няма чак толкова много войски, от които трябва да се страхувам. Политическите затворници са нещо много интересно, защото политически затворник не се раждаш. Колко много бандити има навсякъде. Ако ми трябва да оправя... О, 50 бройки, 50 бройки, ние ще ги убием при всичковата. Въпросът е само да я направим тази всичкова. И това ни решава всички проблеми. Почваме да строим, ще се видим когато я достроим. Ей, момент, чакайте. Да ги апгрейднате, защото това е много, много фундаментално. А така. Ето това трябва да го запомним. Саргот беше обсаден, за наше голямо щастие. Саргот е съвсем близо до нас, така че не би трябвало да има проблем след тези 7 часа да отидем просто и да си го спасим. Както си му е реда. О! О! Това е изненадващо. Ще поведем воените си, може би след това даже ще получим възможността да се сбием с тази чудесна вегирска войска. Последната вегирска войска. Видяхме 4 армии са успели да мобилизират вегирите. Какви титани на бойното поле наистина са те. С тесните ковки войски. Ривашек. Град, който не пожелавам на... В смисъл, това е много добър първи град. Ако мислите, че можете да си превземете Ривашек, това е единствения град с Ичкова. И съответно трудно се превзема инцидентно един от малкото градове Ривашек и Уксхал. Са двата града, които съм губил, след като съм превземал, така че имайте го предвид. Но като цяло не би трябвало да имате особен проблем да го задържите, тъй като ако имате многобройна, примерно, дори мърцнери кросвалмени, докато дойде тази всичкова, тя верно е кратка всичкова, но докато дойде, ще имате много време да избиете маса войски, докато се появят вашите врагове, които искат да ви отнемат най-ценното градче на света. Столицата на вашето ново кралство, което някой ден може да достигне размерите на Велика България, която определено показва, че заслужава да бъде наричана Велика. Определено. Оп, блок, дай, бум! Сърцето. И директно ги пускам да нападат, мисля, няма да ги легава. Аз ще поведа в авангарда. Леди Красена ще бие най-отпред. Леди Красена няма страхове. Тя ще коли нагоре. Не я интересува, че ще ударат един-два пъти. Леди Красена знае, че всичко е в името на България. На Велика България. Леди Красена влиза, ентри фрагва. Много, много опитна е Леди Красена. Още няколко секунди имат вегирите да изберат за или за по-бомба ще играят. Така като гледаме, обаче... Спрейва Леди Красена с P90. Много, много добра спрей контрол за нея тук. Браво. И... Последният град, уважаеми пичуи, на картата е български. Всички градове на картата са български. Вижте сега тук колко много неща ни предлагат да си вземем. И ние не можем. Не можем да ги вземем, защото нямаме място в партито. И това съхва. Това е от моя гарнизон, това, което е оцеляло. Мърса на рекаварито, да. Какво да се прави? Нямам ли жени? Нямам, взимам мърса на рекаварито. Това е най-добрата единица, която може да измъкнем тук. Взимам го 22-я град и всичките му села. Леди Красена за пореден път е огромна. А последното, което искам да видя в този епизод е, мога ли да се избия с тия хора? Защото ако мога, ще съм толкова доволен. Не, шегувам се, това ще го видим в следващия епизод, пичо. Аз бях Красав Трит Иванов. И до утре, когато ще се наложи да си защитим Саргот, естествено, и да прибием тези хора тук.